Как депутата ще реши проблеми на заправки? И не тяхното инвестиране. Не е възможно. Властта е моите ръце. Това искам да бъде. Аз съм инструмента на властта, който разпределя порциите на финансирането от държава. Каква е първата емоция, която се събужда във вас, когато чуете името Ахмед Доган? Доверие, нали? А името Делян Пеевски? Може би думата спокойствие? Ти, който гледаш този клип, най-вероятно по-скоро се сещаш за речника на Марто Петров след жълт картон. Но Мартин Петров получава жълт картон за това, че се забави при изпълнението на ъгловия удар. За този речинг се сещат и още 6 милиона българи, които нямат парче от поделената между гореспоменатите двама патриоти държава. Ако България беше баница, тези юнаци са с тлъстите парчета с много яйце и сирене, а пък ние сме с клечките за зъби и късметчетата на хартия. 30 години подред българите я карат не на баница, а на късмети. Днес ще си поговорим по-детайлно за доказано най-мразената партия в България и нейните, разбира се, чисти като моми на сълза лидери. Здрасти, брат! Пак ли политически клип от този джендър с диадема, бе? Е, значи, аман! Продаде си! Нахранилка е! Повярвайте ми, на мен ми се общува с плеймейтки да ги питам подробности от интимния им живот пред камера или да реагирам на новия кючек в трендинга. За нашата партия ДПС. Това е пътя на всичките. Разбира се, че искам да реагирам на тази проява на качествен вкус, за да се присмивам на всички нередности в нея, като например това, че коремът на вокала прилича на гигантско покет пуси, завряно в космонавтски костюм. Този период от живота ми обаче вече мина. Сега съм един сърдит чичко в тялото на 28 годишен, на който му е по-важно да живее с добре информирани съграждани. В план графика на живота ми не беше да злословя срещу мафиоти милиардери, ама се налага. Не искам да се политизирам, ама трябва. Женчо. Първо подчертавам ясно и категорично. Този клип не пропагандира разделение между мнозинството на българите и малцинството на българските турци. Аз самият симпатизирам на последните, защото в голяма част от случаите те са изключително работливи и честни. ДПС обаче няма абсолютно нищо общо с това. Както ще разберем от клипа, движението за правене на схеми са просто една бизнес партия, която е незаобиколим фактор в нередностите у нас през последните 30 години. Нека да започнем от самото начало. Откровено трябва да ви кажа, че аз съм развълнуван. ДПС, движение на правата. ДПС, движение на свободата. ДПС, рестарт на държавността. Така, първо на първо, ДПС е незаконна. Цитирам глава 1, член 11, алинея 4 от Конституцията, която гласи: не могат да се образуват политически партии на етническа, расова или верска основа. Ок. Няма проблеми. Конституцията – врата в полето. Партията обаче поне държи на правилата. 30 години те стриктно спазват законите и агитациите им винаги са на български език, както е записано, че трябва да бъде по закон. Ковид не дали лени кил, герушеме ни гвардо. Ама бил гене вера верец. От този кил олдуги ви. Ерил гвардо топла жарас. Нелегална партия с нелегална агитация. Че даже има и хвалебствени песни за тях, с порнографски символи, които развращават младеща. А кажете, кое не е така? Къде по-точно казах нещо невярно? Нищо да е, нали господин Гешев ни пази? Той ще ги санкционира. Даже лично ще санкционира господин Пеевски. Официално партията е създадена на 4 януари 90-та година във Варна. Главен пръст в това имат видните десари Андрей Луканов и генерал Любен Гоцев, много приятни момчета, създали чат пат половината, да не кажа целия подземен свят от ранните години на демокрация. Турците в България, поради печалния възродителен процес, за който ще разкажа малко по-късно, логично биха гласували за Съюза на демократичните сили, а не за БКП. Ови обаче, на тях им е създадено ДПС. Турската интелигенция в България смята, че те не бива да се капсулират и трябва да са част от СДС. БКП обаче има други планове. Доган,
а.к.а. Меди Доганов, а.к.а. Сокола, а.к.а. Агент Сава, е също проект на БКП и една от основните причини за несъстоялите се промени поради разцепване на демократичния вод. С ДПС силата на сините срещу червените отслабва, което е и планът от самото начало. В годините на прехода и до ден днешен ДПС участва в абсолютно всички правителства, но най-много движението за правене на схеми набира скорост при правителството на царя от 2001 година. Това е времето, в което в играта лека по лека влиза малкия невръстен Делянчо Пеевски. Ползвайки се с покровителството на Илия Павлов и Доган, Пеевски само на 21 години оглавява борда на пристанище Варна. Той е бил гласен за вице-премьер. Брато, как на 21 оглавяваш борд на пристанище? Аз на 28 не мога да оглавя кооперацията си. Келеш! За Илия Павлов мисля няма нужда да ви напомням, че е създателят на групировката Multigroup и че го застрелват през 2004. Сигурно е прекалил с благотворителните кампании и доброволническите мисии в Африка. Толкова голям филантроп е демотивирал българите да вършат добрини. Именно за Пеевски се казва, че е наследникът на Павлов, а и при тях двамата винаги така си имало топли отношения. Винаги двама, винаги. Особено когато и двамата са живи. Две усмихнати хлапета. Оттам веднага логично достигаме и до големия въпрос. Турска или руска партия всъщност е ДПС? Ще кажете, как така руска? Както споменах, ДПС е органично свързано с Multigroup, а Multigroup е била свързана с Top Energy, дъщерно дружество на Газпром, създадено от Луканов. Трябва ли да напомням Газпром, че е геополитическо оръжие за влияние? Сами не е на Судан. Винаги ни е било натъртвано, че ДПС са турска партия, за да се разсеят истинските свързаности. От към електорат, да. Те са турска и отново припомням противоконституционна партия. От към финансиране, май не чак толкова. Кремълското влияние върху българските правителства винаги е минавало и през участието на ДПС във властта. Това разбира се не значи, че Доган не е флиртувал и с турските правителства през годините. Пичагата просто флиртовете си ги умее. Не случайно маняка към днешна дата си има в задния двор държава. Да не забравяме и 2015 година, когато тогавашният председател на ДПС Лютви Местан, също познат като Владимир Зидаров, също познат като агент Павел, също познат и като Людовик, също познат като човек с физиономия, все едно е забравил ютията вкъщи включена. Бива отстранен от партията. Що за политика е това? Също, защото защитава сваленият от Турция руски изтребител Су-24 близо до сирийската граница, т.е. в моментния конфликт между Турция и Русия, той застава на страната на първите. И Сокола не губи много време и го отстранява моментално. Людовик казва по медиите по-късно, стъпих на руска мина. Да не забравяме и вечни изречения на Доган, сред които и това, че утвърждаването на Русия е необратим процес. Истинското лице на ДПС е по-добре прикрито дори и от гигантско покет пуси, завряно в костюм на космонавт. Аз съм впечатлен. Това е просто по-добро от сапунка. Ето това е абсолютно неподозиран любовен триъгълник. Ако двете дами обаче доста се ревнуват една от друга, винаги може да се смени жанра от латино сериал в хардкор генгбенг. Искам да благодаря на спонсорите ми Surfshark VPN, които са достатъчно смели да рекламират в подобни клипове. Ще се радвам да се намерят и други пердета. При интерес от реклама, пишете на chefroma@gmail.com. Както съм казвал и друг път, с Surfshark VPN си гарантираме сигурно сърфиране в нета и отлична киберзащита. Виртуалната лична мрежа сменя вашия IP адрес и така ставаме непроследими за хакери. Ще изброя няколко много яки предимства на Surfshark, които вярвам, че ще са ви изключително полезни. Едно, благодарение на тях можеш да отвориш в интернет абсолютно всякакво съдържание. Знаете, че някои страни заключват дадени клипове, но с VPN-ът не могат да те хванат. 2. Друга много яка опция е Surfshark Alert, която ти сигнализира, когато твоя персонална информация изтече. Ако това се случи, има голяма вероятност просто да си ровил в кофти сайто. 3. Избягваш ценовата дискриминация. Авиокомпаниите обичат изкуствено да напомпват цените, когато влизаш от определено място. С Surfshark ги финтираш, че уж влизаш от някъде другаде и така може да спестиш доста. И 4. Много по-голям избор от филми и сериали в платени платформи като Netflix. Surfshark ти отваря галериите, на която и да си поискаш държава. Правите един профил, имате неограничен брой устройства, само евро и 87 на месец при 2-годишен план, а с промокода CHEFO получавате още 3 безплатни месеца. Линк в описанието на клипа. Мерси.
искам да оборя и друг популярен мит на движението за правене на схеми, с който те умишлено пречат на интеграцията на цели райони у нас. Възродителният процес е опит на БКП от 84-та година за насилствена асимилация на българските турци чрез подмяна на имена и ограничаване на свободи. Над 850 000 души са засегнати. Това е кретенско по всички възможни параграфи. Но става и нещо още по-кретенско. След неуспеха на тази гениална идея, през лятото на 89-та дори се стига до така нареченото етническо прочистване от турци, още известно като голямата екскурзия. При нея над 350 000 български турци са принудени да търсят закрила в съседна Турция, а това е най-голямото етническо прочистване в Европа по време на студената война. Няма да сбъркаме, ако кажем, че това е една от големите грешки на комунистите, които не само, че не интегрират така турците, ами точно обратното. Малцинството се капсулира. Нищо малко не доразбрах. И какво излиза сега? БКП провежда възродителния процес, а после създава ДПС, за да се гарантира етническия мир. Това е все едно да се облечиш по голяма нужда на средата на хола и после да напръскаш с ароматизатор в коридора. Движението за правене на схеми и до ден днешен разиграват етническата карта на България и припомнят за възродителния процес за щяло и нещяло. Това е техният спасителен пояс, когато трябва предимно слабо образования и беден електорат да се капсулира преди избори. Те обичат да ги плашат, че цялото това преименуване или изселване ще се случи отново, но пък ДПС е гарант за това то да не се. Yeah, right! Най-бедният електорат с най-големите олигарси. Как става все така, не знам. Rodopların cesareti Ahmet Dağ Yıktı bütün esareti Ahmet Dağ. Че е мъдър, мъдър е. Че е хитър, хитър е. Че играе Roller Coaster Tycoon 3 с 6 милиона, еми играе. На всеки средно информиран човек, живеещ у нас, му е ясно, че в тая държава нищо не става без намигването на Доган. Било то създаването на псевдопатриотарска партия, която да подведе немалък процент и адекватни българи. Придобиване на най-стратегическата точка в Бургаския залив, от която се вижда целият трафик на суровини и горива от Русия за рафинерията в Бургас. Или просто бърза партия шах с лайф материал дами. За последната позиция кандидатки Бол. Но Сидеров е диня, не може да го хванете. През 2005-та при гостуването в шоуто на Слави, Доган точно в две изречения обяснява как работи политическата система у нас. Вижте, в цял свят, като започнете от Америка до Япония, всяка партия си има, така да се каже, обръч от фирми. Ако мислите, че моите възможности са по-малки от на един банкер, значи нямате реална представа за възможностите на един политик. През последните 15 години сигурно половината бизнесмени, които са над средното равнище, са или с мое съдействие, или с най-много моя усмивка. Кое не е така тук? Кое не е така? После не бил най-големия. Една от големите схеми на движението за правене на схеми е безспорно комплексът Цанков камък, завършен от кабинета на ГЕРБ през 2010 година. Неговите 130 метра височина и почти 500 метра дължина го прави една от най-гигантските кражби на века. Язовир, ВЕЦ и обходен път, планирани за 440 милиона лева, излезли почти милиард. Защо сте ме прави на идиот той мен? Започнат от правителството на НДСВ и ДПС през 2004-та и ускъпен при тройната коалиция с около 500 милиона лева. Е, вие срам! Да крадете от хорския труд! Да го обясня по-народному, това е все едно да отидеш за голям дюнер, да дадеш 7 лева и да ти дадат касов бон за 16, като дюнерът после дори няма двойно месо. И между другото, един много любопитен факт, Ахмед Доган е назначен за менеджер на проучванията с хонорар от 2 милиона лева, от които през февруари 2009 взема 1,5 милиона. Всичко отда, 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 отда. Консултация за 1,5 милиона. Как е? При все, че връзката между него и проектиране на язовири е като връзката между мен и някоя красива жена. Няма я. Мъчи си мухлю, как може да се родиш такъв сакат? Вече мога да си представя как е протекла консултация. Консултант по проекта за Цанков камък, без да имате съответната диплома за хидроинженер. Цанков. Да, имаше един Цанков, ама той почина. Ицо Хазарта визира именно тази случка в последната си песен. Се умира ката и на великия везир. Дай му 2 милиона да ни проектира язовир.
и разбира се, Върховният административен съд не намира конфликт на интереси за 2-милионния хонорар. Все в порядке, все идет по плану. Другата наистина впечатляваща схема на Сокола е тази с ТЕЦ Варна. По-настоящем той е собственик на втория по големина ТЕЦ в България след интересни събития. Чували ли сте за така наречения студен резерв? Това са енергийни мощности, които стоят в готовност за активиране при нужда в зимни месеци. Разбирай като спестена енергия за черни дни. В нашите сметки винаги има начисление за този студен резерв. Един вид, той само като си стои в готовност и ние си плащаме за него. Ако вече пък се активира, се плаща още повече. Варненската фирма Сигда на бившия транспортен министър от кабинета Орешарски Данаил Папазов придобиват ТЕЦ Варна от чешката ЧЕС в края на 2017 за близо 50 милиона евро. Вече се сещате на къде отиваме, нали? Точно ТЕЦа на Данаил Папазов е избран за студен резерв през март 2018, а държавната ТЕЦ Марица 2 сама се отказва от поръчката, независимо че именно тя е първоначално избрана. То това не понамирисва, това просто не се трае. На 7 август 2018 Доган придобива 70% от Сигда, разбирай, става собственик на ТЕЦ Варна. Всяка година държавата, разбирай, ние, брои милиони за студен резерв на ТЕЦ Варна, разбирай, на Доган. А от 2021 дори броим милиони за нещо наречено балансиране на системната чистота. На сърца ни да олекне, да живей труда! Мисля, че е крайно време да даваме на Сокола също 100 милиона за организиране на общата прогноза, 450 милиона за дефиниране на изчислителното натоварване и 3 милиона е така да се почерпи. Айде, няма нужда! Доган излиза от активната политика по зрелищен начин с абсолютно изценирано покушение срещу него. Имаме функционална ефективност в обслужването на гара. И до ден днешен не разбирам причината за този тежък фейк. Официалното становище на прокуратурата е, че атентаторът Октай Ени Мехмедов е извършил просто закана за убийство. Демек, само да го сплаши. По принцип съм силно усъмнен, че целият цирк не е дирижиран от най-големия диригент в България, ама айде. Пускам ви снимка на сплашен Доган да си го сложите в рамка до телевизора в хола за малко семеен уют. Много ме кефи как някакви службогонци искат да се измазнят на Сокола и да покажат просто колко са предани, като ритат човек с шестима души отгоре му. Машкари, сър. Маняци, създаването на клипове като този коства дни работа. За да изглеждат нещата така както изглеждат, ви е ясно, че трябва финансиране. Всички видеа са моя лична инициатива и нямам никого зад гърба си. Съдържание с подобна тематика не е от най-подходящите места за реклама и спонсорите са редки и малко, така че изключително много разчитам на вашите дарения, за да мога да продължа да правя това, което правя. Има три варианта за това. Да ми благодарите с бутона Thanks, предоставен от YouTube, където можете да оставите коментар с бъкшиш, да ми станете дългосрочен абонат в Patreon, където на месечна база можете да дарявате сума по ваш избор за делото влогърско, линк в описанието. А вече за любителите на криптото можете да ми пратите какъвто коин ви е на сърце, адресите също са долу в описанието. И трите акта са абсолютно доброволни, благодаря на всички, които ме подкрепиха до момента. Гласуваш ли? Не, никога не съм гласувал. Просто не искам да вземам позиция за нищо. Пичове, на 2 октомври идват избори. Аз ще гласувам на пук на лошите. Това е единственият законен вариант ние да объркаме плановете на хората, благодарение на които сме най-бедни в Европа. И дори 30 години това много-много да не ни се получава, ако вдигнем ръце и кажем, че всички са еднакви, ще става още по-зле. Защото не всички са еднакви. Аз поне виждам лъч в тунела. А ако предпочиташ да играеш пас и този път, тогава тези убедени радетели на прогреса ще решат вместо теб. Знам, че гледайки подобни кадри, вътрешно ти става хем болно за България, ама хем тука нещо вътре така играй заради кючека, тъй че ти го пускам още веднъж. За нашата партия ДПС. Отивайки до урните, ти намаляваш ефекта на купения и контролирания вод. Ако се купят 10 гласа, едно е срещу тях да има 10 некупени, друго е да има 1000. Някои видни български контент криетери гордо заявяват. Аз не гласувам. Няма да гласувам. Поради простата причина,
че аз имам някакво достоинство. No, God! No, God, please, no! No! Ей, това е, ей, това е човек с топки, бе, браво! Ти, бай, ти, Ганя, не мога го прекараш, бе. Къде той ще изразява позиция? Или както казва вечният герой на Алеко, идеали, Бошлав, личното наше земно доволство. Ето идеала, който трябва да преследваме. Или преведено на съвременен език, мене ми е важно, на мен да ми е добре и тогава може евентуално да гласувам. Ако не ми е добре, няма да гласувам. Къде този контент креатор да ти е чел и дядо Вазов и неговата апатия? Но да умреш не нужно е у нас ни яд, нито разпятията. По-зло от оръжие стои в нашата власт. Апатията. Получавам силна реакция в стомаха, гледайки хора, чиято мечта най-вероятно е да се направи холограмно порно с Байтошо, но да довърши. Видният съвременен будител се аргументира защо не гласува в типичния негов назидателен, леко напрегнат и крайно аз я ще кажа льоло на тебе, защото аз много ги усещам, а ти си нищожество стил. Обаче откак почина, Бога опрости, доктор Толеков, хирург, вие знаете ли колко хирурга има в нашата болница? Знаете ли? Един. Ако не се наложи сега на Веско спешно да отидем и трябва да фърлят боб. Това, което предлага този контент креатор на своята аудитория е констатация. Тук няма решение. Това е и основата на популизма като течение в политиката. Сочиш пръст към проблема и крещиш колко зле е всичко без конкретна идея как изобщо нещото да се оправи. Щото има един хирург в града, разбираш ли? И не гласувай. Тя, болницата сама ще се напълни с млади кадри, само защото ти не си гласувал. Ма, басловя. Завършвам така. Никой човек, който иска достоен живот, не харесва реалността у нас. Аз не я харесвам. Ти не я харесваш. Харесват я само схемаджии с тежък килепир от сделки, не до там информирани браточки, които не са пътували и до Румъния, за да видят как ние живеем. Наистина, съжалявам, че ще го кажа, в най-неподреденото и неподдържано място. Или шуменски гастарбайтери, връщащи се точно за 3 седмици годишно лятото, да потрошат малко кинти в Колизеума. За да променим реалността у нас, пред нас има два избора. Или да изровим Стамбулов, да му съживим костите с водомагии, да влезем с автомати в парламента, да направим революция и да го сложим да оправя тази каша. Не съм видял някой да се е засилил да го прави. Или просто да гласуваме. Ако щете дори и за по-малкото зло. А ако сте гледали внимателно видеото до сега, ето ви и още една мотивация. Както знаете, 2021 имаше 3 пъти избори. По данни на ЦИК.БГ, април месец избирателната активност е била малко над 50% и движението за правене на схеми е имало 336 000 гласа, резултатиращо в 10% общ резултат и 30 народни представители. Ноември същата година, на третите избори и активност от малко над 40%, ДПС е с 341 000 гласа, резултатиращо в 13% и 34 народни представители. Ще го обясня като набавни, въпреки че отлично знам, че зрителите ми не са. Видно е, че при по-голяма активност депутатите на ДПС падат, защото електоратът им е твърд и те не биха взели повече гласове и да искат. Простата аритметика показва, че ако 100% от българите гласуват, тази партия дори няма да влезе в парламента. Ама ти тази неделя остани вкъщи и не гласувай. Няма смисъл. Ти имаш достоинство, както ти каза Байти Ганя, брейка. Труши си колата в дупките. Пътувай с БДЖ 200 км за 12 час. Чакай линейка час и половина. Прави 4 кръгове на махалата си, за да намериш място за паркиране. Цъкай с език на поредния ремонт на ремонта на ремонта, защото тука е така. Стискай палци, баба ти да не я изнасилят и ограбят на село. Пали свещ някой наркоман да не убие теб или някой твой близък на пътя. Хвърляй боб мутрата в малкия град да не дойде да ти иска процент от бизнеса. Видно е, че ти вече живееш достойно. Затова не гласувай. Не си губи достойнството. Ако този клип ви е харесал, се абонирайте за канала Чефо и станете мой абонат в Patreon, за да мога да продължавам да създавам подобни клипове. Вече имам възможност и за дарения в крипто. Тук от двете ми страни за ваше улеснение давам директно QR кодове за биткоин и всякакви ауткоини. Моето видеосъдържание ще достига винаги безплатно до вас, за разлика от някои други креатори, които искат да забогатеят на гърбовете на аудиторията си. При мен Patreonът е само пожелателно дарение, а не сделка. Затова ако станеш абонат, ще съм ти много признателен. Аз съм Чефо. Това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Ай, чао!